Австралия. Номер 2 в индекс на човешкото развитие. Всички знаем за австралийския стандарт на живот. Страната е номер 5 по заплати в света. Красива природа и топъл климат. Най-добрата страна за живеене според Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. А знаете ли какво е да работите в австралийска фирма, която разработва собствен продукт, който се използва от почти всеки бизнес товар в света? Не е това. Нашият клиент променя стандартния подход в разработката на код до впечатляващо онлайн изживяване. Ние от JobTiger можем да ви покажем какво е.